Господине, как се казва? Георги Илиев Димитров се казвам. Ходили сте на преглед и лекарът ви открил камъни в бъбреците. Да, преди около 2-3 години установиха на ехограф, че имам в левия бъбрек 10 мм, в десния 12. Но нямах проблеми с здравето и не обърнах внимание, след което дойде време да ме заболи. Заболята бъбрека? Получих криза, да, като болката беше много остра, сериозна болка, нетърпима. След което съпругата ми като медицинско лице ми постави една инжекция, която не ми помогна особено много в случая. И се обърнах към вас, понеже сте ми помагали многократно в такива ситуации. И след като получих от вас едно шишенце с бяла гъста течност, която трябваше да изпия наведнъж с сока от 2 лимона, което аз пазих и направих. И съответно след около 30 минути болката отшумя, даже и премина всичко. За което съм ви много благодарен. Добре, и аз ти благодаря.